Здравейте хора, аз съм Демонстър Бъга и днес ще играем Minecraft, да. Тук съм направил The World, малко съм играл така. И ето, вътре сме. Тук съм направил някакви неща. Сори за лага. Ще го оправям. Чакайте. Просто трябва да намерим чанковете на 5 чанка. Да. Скелет. Между другото, якото вече, че са оправили... Не е яко, малко тъпо, защото вече са направили скелетите да се крият по дърветата. Нали, да ходят да не горят. Okay. Така бях включил бонус чества, не знам защо. Така, нека да се начете така. Чинк. Крава! Падаем. Крава. Оф, кожен друго. Поне някакви неща да се направим от кожа. Нарочно събирам цветенцата. Ще да е. Браво, ще направим. Защото аз съм класен. Окей. Тук намерих един въбвин. Що зомби?
Добре, нека да спомня да си изкачиме или просто. Хора, сега ще да се върна и ще спра тук, когато съм се върнал. Да, направо. Чао. Здравейте хора, отново съм тук, както виждате, върнах се. Така. Да ги оставим да си. Да, този клип ще е доста дълъг, искам да направим нещо. Някаква постройка. Не постройка, просто нещо, нещо така. Да разшириме, да направим гладко тук, да не е така наръбено. Схванахте. Някой ако знае начинът как се правише да се вижда ID-то и колко атак демидж и остава на лопатка и такива по-паметни. Добре, че се скрия съм нятата. Който не знае как най-бързо се мята, цъкате по това и го мята цялото. Добре, сигурно ще побия още малко краби. И ще направя някакъв сет. Що го правя това? Аз не знам хора. Ще гледам в следващия клип да не лагва хич. Ще намаля чанковете, даже 2-3 ще оставя. Няма да са толкова. Да направим тидълната дърво. Да поставим този чести тук. Направим сет. Който не знае как се цветява с цвят. Така ще направим една кофа и една айрон патка. Така. Даже две. Така за всеки случай. Да, сега ще отида да там да си взема малко вода. Ще направя тук така един безкраешник. И да. И мисля това да е за този епизод, в следващия сигурно ще се направим къщата. Също така няма да играя само докато снимам, ще играя извън кадър. Така, нека малко така разчистим. Да, това ще е първи епизод. Съжалявам, че не съм снимал когато генерейтвах World-а, т.е. когато го правих. Така, нека да съм толкова малко ябълки. Ще бъде. И да, искам да мина 10 минути поне. И тогава ще спирам. Преди имах няколко канала, от тях вече не ги поддържам. Всъщност един го поддържам все още, ама няма да го слагам в линка в описанието. Ще махна и тук. Тук той ще го направя да не е, няма да е тук водата, ще е малко по-нагоре, едно купче по-нагоре.
Да. Смятам това да е за този клип. Абонирайте се. Абонирайте се за моят канал. И до чуване, приятели. Бай-бай!